трите основни съществителни, които описват моя живот другите, при другите хора, според мен са вдъхновение, енергия и дисциплина. Терминатор на проблеми. Повратните години в моя живот са 2006-та, когато отидох да уча в чужбина, и 2012-та, когато се върнах от чужбина. Мои добродетели, които ми създават неприятности, според мен това, че страшно много се раздавам, понякога ме изтощава. Тотално ме изтощава. Второ нещо, че... Какво бихте казали на Бойко Борисов, ако срещнете в нашите дни? Бих му пожелал успех, да успява да взема най-добрите решения за България в момента. Така. А хората казват, че здравето е най-голямата ни ценност. Как я опазвате в нашите дни? Пазвам здравето си, като се грижа първо за мозъка си. Оттам идват, според мен, основните проблеми. Хората го пренебрегват. Гледаме какво ядем, но не гледаме какво си вкараме в главата. Наследил съм от родителите да закусвам добре, да спортувам много и да спя. Браво, много добре. Малко хора се сещат за съня, той без съня се оказва, че умираме по-бързо, отколкото без вода. Абсолютно съм съгласен. Сега даже чета една книга, написана от треньора на Кристиано Роналдо, По-сън. Mm-hmm. И той работи с много спортисти и споделя точно как ги възстановява по най-добрия начин. Има ли лекари, на които сте благодарни и защо? Да, като съм бил малък, съм си спукал тъпънчето. И е било почти безнадежно, те са ме спасили. Не знам имената, но съм им много задължен. Колко хубаво. Някъде незнайни хора, към които изпитвате благодарност и на тях им върви незнайно защо. Точно така. Чувал съм много истории от моите родители, как са ме държали. Аз съм пищял, защото е тоя страшна болка, която са ме поправили, но са се справили и съм им задължен. Между другото, трябва да ги намеря тези хора. Трудно ще бъде. Аз смятам, че е достатъчно човек да изпитва благодарност, а не да иска да се отърве от нея. Ами, да, но в случая ще се справя, защото моите родители знаят кои са и нещо трябва да направя за тези хора. Сега се замислям за това, а наистина тези неща... Трябва да бъдем благодарни и с действията си към такъв тип хора. Сигурно ще намери така. Благодаря много.